кажа. Няма да се откажа. Не, има бе. Не. Казвай, че се откажа. Готови сме за следващата битка. Участниците, които продължават напред, са тук при мен. Реално аз нямах никакво време да наградя победителите в миналата игра, защото те имаха изключителна нужда, особено Боби, от наместа на доктора, тъй като големи мазоли и пришки излязоха на ръцете му. Това няма никакво значение. В максимал, ако не си спечелиш първата битка, трябва да докажеш, че мястото ти е тук. Все пак искам да ви наградя от нашите партньори Intense Life с добавки, с които ще можете да се възстановите евентуално за финала. Заповядай, Боби, благодаря. Това е за теб. Благодаря. Заповядай, Дени, благодаря. Това е за теб. Супер. Тук да надничим. И така, дойде развръзката. Тотемът на Максимал. Една от най-зрелищните битки, които сме правили. Както виждате, има два сини и два червени сектора. Единият от участниците хваща двата сини, другия хваща двата червени. Играта е проста. В момент на старт те започват да се дърпат, да се усукват, да се опитват да накарат противника си да пусне дори и за секунда с едната ръка. Ако това се случи, губиш битката. Съответно, идеята на играта е без удари с глава, с лакти, с колена и ритници, да накараш противника си да изпусне. Това е битката за мъжете обаче. За жените имаме друга битка. Женската битка е следната. На момичетата ще бъде сложен еластичен колан на кръста. На гърба на еластичния колан ще виси червен парцал. Целта е да измъкнеш парцала на противника. Тази, която изтегли парцала първа, ще спечели точката. Ще играем всеки срещу всеки, както при мъжете, така и при жените. И накрая ще видим класирането. За жалост, играта е малко груба. Наистина, да, може да се ударим, но ние сме дошли за първото място и който иска да пуска, ние не пускаме. Като цяло не очаквах такава битка. Мисля, че шансовете ми срещу Жоро са доста малки, но мисля, че шансовете срещу Боби са солидни. Ами, следващата битка ни се струва хубава и интересна, но ние просто в момента сме на ръба на силите си. Това е третата битка за деня и лично аз се чувствам изключително изтощена, но това изобщо не означава, че ще седна седам. Ма няма шанс. Абсолютно чувствам се по същия начин, изтощен след този голям дънер, но в крайна сметка да сме си взели първото място, за да не мрънкаме. Така че няма да мрънкаме. Приемаме предизвикателството и се впускаме в последната битка за деня. Правилата са им ясни. Аз ще повторя, че ако ръка отлепи захвата, е точка за другия. Ще наблюдаваме внимателно. Тук искам да кажа и какъв е вече залогът на тази игра. Трите двойки ще премерят сили. Една в края на краищата ще победи. Тази двойка ще се прибере в базата като първият сигурен финалист. Тук идва момента и на последния съвет на Максимал. Двете двойки ще се явят пред съвета и ще трябва да убедят отпадналите, защо те са хората, които трябва да отидат на финал. Момчета, застанете един срещу друг на равната част. От този момент нататък няма значение къде се намирате. Единствено ще ви спирам, ако се намирате и докосвате въжетата. Това го правя и ще ви връщам тук. Тогава го правиме с цел да ви предпазим от евентуално падане върху коловете. Надявам се, че всички разбират, че в тази игра може да се случи всичко. Така че ние ще ви спираме, ако се намирате до въжето. Окей? Добре, хванете тотема. След 3, 2, 1, старт!
край! Спрете! Спрете! Хванете! След 3, 2, 1, старт! Стоп! Хайде, фащайте, няма да почивате в спиранията. 3, 2, 1, играй! Край! Точка за Жоро! Точка за Жоро! Точка за отбора на Жоро и Силвия. Елизабет и Дени вече са тук. След 3, 2, 1, нека играта започне сега. Айде, машино! Изкърти земята! Завърти, хвани я завърти. Играти все още се опознават. Опитват почвата, така да се каже. Коя ще рискува и кое ще бъде печелившето? Сега ще видим какво ще се случи. Все още няма атака. Играйте за финал! Три! Давай! И така, Дени взе точката за отбора си. Елизабет загуби първия кръг, но всичко продължава. Искам да внимавате, знаете правилата, че ще ви спра, ако излезете извън очертанията. Момчета, готови! След 3, 2, 1, старт! Оп, край, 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 край! Върнете се! 3, 2, 1, старт! Край! Ти ми взима точката. Равенство между трите двойки към момента. Момичета, всичко е ясно. Пожелавам ви успех, пазете се, моля ви се. След 3, 2, 1, старт! Дай се, дай момичета. Изкърти земята. Супер! Тръпни я, тръпни я, точно така, завърти я. Супер! Супер! Край, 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 край! 3, 2, 1, старт! Денизе! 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 Денизе, точката! Момчета, пазете се, моля ви. Готови сме за битката след 3, 2, 1, старт! Опа, давайте! Дай, Жоре! Тук съм интересен. Край! Жоро, пусна! Жоро пусна. Каква ситуация имаме в момента? Ако Силвия успее да вземе точката и да издърпа червения плат от Елизабет, то тя ще върне и своята двойка в игра, и двойката на Боби и Дени. Защото Боби и Дени имат две точки. Силвия и Жоро имат една, а Елизабет и Тими също имат две. Обаче, ако Елизабет успее да вземе точката, то първите финалисти в максимал реванш за българската роза ще бъдат Тими и Елизабет. Всичко ще се реши точно сега и тук. Нека играем след 3, 2, 1, сега! Това за всички. Силвия и Елизабет. Аз ще бягам от тях. Държиш се на дълги ръце. Край! Край!
Страхотни и двете! Сега отново влизат при мен Жоро и Боби. Готови сме да стартираме с играта. След 3, 2, 1, старт! Край! И точка за Жоро, аплодисменти! Няма какво да говоря аз. Започваме играта след 3, 2, 1. Старт! Айде, Денка. Елизабет Зе! Чиста победа за Елизабет! Много, много сериозна битка беше това! Ухото на Елизабет е цялото в кръв, капе кръв. Нека доктор Боби да те погледне и да види какво е необходимо. 3, 2, 1, старт! Край! И ти ми взима точката на Боби. Браво на Боби, аплодисменти за Боби! Раздава се максимално! Всичко е ясно. Отбора на Силви има една точка. Вие за сега нямате точки. 3, 2, 1, старт! Ай, Силви, всичко нормално. И в този момент имаме две точки и за Силвия и Жоро. Така, всичко е ясно. След 3, 2, 1, старт! Каква битка! Дай, Жоре! Дай, Жоре! Каква битка между двамата. Имат право на всичко без... случва. Аз гледам за ръцете. Дръж! Дръж! А така легни. Извърти се целият утра. Браво, машини! Жоро, Жоро, все пак трябва да внимава да не го затисне за гушта и да не стане много тежка беля с лака. Но не е удар. Изтощени са и двамата.
тотално изтощени. Почиват си и двамата. Айде, Тими, дай бе! Жоро! Тими, Тими, изключително много го боли. Гримасите, които прави Тими са... Не! Дръж, ти гледай твоята игра! Гримасите, които прави Тими са много, много сериозни. Вижда се, че изпитва силна болка. Жоро! Дръж, Жоро! Жоро не му позволява да се изправи. Тими го изхвърли. Пусна! Да! Жоро печели точката! Жоро печели точката, Тими пусна! Всичко ще се реши сблъсъка между Елизабет и Силвия. Елизабет срещу Силвия. Три точки, две точки. Няма да губя времето ви. Играем след 3, 2, 1. Сега! Финалист в Максимал реванш за българската роза са Силвия и Жоро! Браво! Супер яко! Исках го, направих го, мечтаях си, мислих го, вярвах, дадохме всичко от себе си и наистина първи финалист. Имахме сила, имахме воля, имахме вяра един към друг и паснахме се. На последната битка беше решаваща точка между мен и Елизабет. И наистина, преди да започна, си помислих за дъщеря ми и си мислих, побеждаваш за нея. И затова така изкрещях, след като взех парцалчето. Изключително бях щастлива, защото си представях, че ще ме гледа и ще вика, браво, мами, това ме побърпаше. Много съм горда, наистина и от Жоро и от мен. И смятам, че сме изключителен пример за това, че една двойка с достоинство и с чест между всичките, за всичките участници и двойки като играчи, показахме, че сме изключителен отбор, изключителен пример за млади хора, които тренират, успешни са всеки в своята сфера и това неминуемо също ни доведе до финал. И не на последно място, хора идващи от различни формати, различни светове, различни характери, но това ни попречи да покажем, че в името на каузата ставаме едно. Бяхме едно. Наистина с Жоро сме. Не бяхме, ние сме едно. Все още. Все още сме едно. До финал. Дойде момента за последният съвет на Максимум. Както виждате, вече абсолютно всички сме тук. До мен са двете двойки, които достигнаха до този етап, а именно да зависят от вота на отпадналите. До мен са и първите финалисти в Maximal Revenge, реванш за българската роза, Георги и Силвия. Аплодисменти за тях. Сега е момента, в който вие ще трябва да се обърнете към вашите вече големи приятели, защото смятам, че през цялото време, през което снимахме Максимал,
мога категорично да заявя, че не се усеща никакво разделение на формати. Ще дам думата първо на вас, на Тими и на Елизабет. В принцип нямам абсолютно никакви намерения да убеждавам никой в нищо. Смятам, че повечето сте си направили избора, така или иначе. Просто искам да кажа, че съм много благодарен, че участвам в Максимо. Наистина не очаках да е толкова яко и да е толкова забавно и да се забавляваме в и извън игрите и да се направим нови приятели, защото според мен с много тези хора ще се правят някакви яки неща за напред. Така че наистина много се кефя, че участвам и ево наистина за организацията, защото мисля, че заслужава. Аплодисментите са за целия екип, който седи зад камерите и който прави абсолютно да. Всичко възможно. Добре, Елизабет. Аз искам първо да поздравя победителите от така, днешната битка. Наистина много здрава игра, евала за което. Вас също искам да ви поздравя. Наистина много добре се представихте и абсолютно всички, които участвахте, защото наистина конкуренцията беше много висока. Видяхме още на първите битки как всичко беше въпрос на секунди, което за мен лично... Аз съм на 20 години и съм дошла реално тук, за да пробвам себе си, да има конкуренция. Мен това ме мотивира, това ме нахъсва, това ми харесва. И просто искам да благодаря за цялото това нещо, което се случи. Нищо друго няма да казвам. Благодаря и за Елизабет. Дени, Боби. Изключително съм благодарен на този мъж за това, че ме покани да бъда част от това нещо. И с това успях да се запозная с такива стойностни хора. Казвам стойностни, защото освен, че всички сте герои, които съм гледал по телевизията, имах възможността да говоря с всички от вас, зад кадър. В моментите, в които сме се пребрали в къщите, било то на чаша кафе или на закуска, разбрах, че освен телевизионни герои, сте изключително стойностни хора, които сте за пример. Ето това трябва на България. Е такива примери. И затова искам да ти стисна ръката. Благодаря, че ме покани, че съм част от това нещо и се гордея, че бях и съм рамо до рамо с вас. Благодаря ви. Аз по принцип нямам много какво да допълня от неговите думи. Искам да поздравя всички. Но аз съм също изключително благодарна и горда, защото аз съм, както Лили, както Рори, идвам от формат, който аз не съм обиграна, нямам този опит, както другите. И дойдох тук, за да тествам себе си, да дам максимум, за да видя докъде мога да стигна и докъде са ми възможностите. И за мен е голяма чест да бъда сред всички тези хора, защото те не са просто спортисти. В смисъл, аз успях да намеря и да завържа много готини разговори и връзки с всеки един от тях. Просто са много големи хора. Ето, за мен това е най-важното. В днешно време е много трудно да срещнеш човек с главно Ч, който има голямо сърце и е човек преди всичко. Аз също смятам, че на България им трябват повече такива хора. Тежко. Днес бяхме свидетели на нещо абсолютно феноменално. Не само днес, като цяло последните 4-5 дни. Поздравявам финалистите, които се класираха. Бяхте просто безапелационни. Вие си взехте всяка една битка. Изключителни животни. Нямам какво да добавя. Относно другите двойки, страхотни сте. В смисъл, днес видяхме адски много воля, адски много хъс. Брутални бяхте. Наистина просто бяхте брутални и всеки един от вас, каквото и да се случи, избора е изключително тегъв. Изключително труден. И каквото и решение да вземеш, после ще ти кажеш, ама добре, сега другите също еди, какво си еди, що си, нали? Вие просто си раздавахте днеска сърцето. Това, което видях аз на арената, адреналина ми беше в петите, направо ми беше сърцето, треперех, потих се, лошо ми ставаше няколко пъти, притесних се за вас, кефих се с вас. Просто емоцията беше страхотна и съм изключително щастлив, че съм част от цялото това приключение, защото всички тук, които сме се събрали, наистина сме много готини личности и
Да, благодаря ти, Господ, че ни събра заедно, за да може да си скараме толкова готино. Браво. Това са най-яките двойки, които може да са на финал за мене. Моите фаворити също са в играта. Стискам ви палци, утре пазете се. Ще е удоволствие да се гледа и нямам търпение. Ще си доведа детето специално, за да гледа този финал. Успех! Трябва да определим вторите финалисти в Максимал реванш за българската роза. Нека започне гласуването. Гласувам за Дени и Боби. Гласувам за Елизабет и за Тими да бъдат на финал. Гласувам за Боби и за Дени. Гласа си давам за Стратимир и Елизабет. Давам своя глас за Дени и Боби. Гласувам за Елизабет и Тими. Моя вот отива отново при Боби и Дени. Моя глас отива за Елизабет и Тими. Днес моя глас няма как да не го дам за Дени и Боби. Да, гласувам за Тими и за Елизабет. Наистина е много трудно, но днеска може би повече така ме докоснаха Дени и Боби, така че аз давам гласа си за Дени и Боби. Гласувам за двойката на Дени и Боби. Гласувам за Боби и Дени. Гласувам за Боби и Дени. Гласувам безапелационно за Дени и Боби. Хората, които според мен най-много заслужават да стигнат до финала, са Дени и Боби. Давам своя глас за Боби и Дени, защото мисля, че те заслужават. Мисля, че те надскочиха себе си. И освен това искам да гледам финал между Георги и Боби. И така, напред в финалът на Maximum Revenge отиват чувам една мелодика. Аз съм супер, супер татко. Супер, супер, супер! Беше чест за мен да бъда... Боби и Дени, вие сте на финал! Вие спечелихте вота! Искам да кажа нещо много важно. Елизабет и Стратимир са момче и момиче, които показаха много качества. Аз лично като родител и като баща на момче и момиче бих бил горд и бих се радвал, ако те приличат на тях. Ако те следват техния пример и се държат по техният начин. Защото те показаха, освен всички качества като спортисти, показаха и какви огромни хора с огромни сърца са. Аплодисменти! Браво! За... Браво! Стратимир и за Елизабет. Браво! Намираме се на финала. Финала, който всички ние очаквахме толкова дълго. Не зная как да започна и какво да кажа, защото не мисля, че сме такова предаване. Иначе мога да кажа много. В крайна сметка, снощи имаше ситуация, в която един от финалистите реагира. Реагира бурно. Няма да влизам в детайли каква е ситуацията, защото не смятам, че вие трябва да бъдете ангажирани с такива неща. Въпросът е, че той напусна снимките снощи. По-късно той се върна и част от нас поискаха неговото мнение, защо го направи. Няма да казвам какви неща направи и изкоментира по време на тази среща. В крайна сметка, аз като продуцент на този формат, заедно с режисьора, решихме и взехме единодушно решение, че всеки от нас прави емоционални грешки. Всеки от нас има право на втори шанс. Всеки от нас бърка в живота и никой не е безгрешен.
Решихме, че това трябва просто да бъде един момент, който няма да бъде достояние до вас. Защото, пак повтарям, причината да сме тук е много, много по-голяма. Решихме, че той ще участва в играта, въпреки всичко, въпреки обидата към нас, като екип и към всички участници, ние бяхме готови да преглътнем. Тази сутрин участниците трябваше да бъдат тук на арената в определен час. Всички те, както виждате, са тук, но този участник отново го няма. Организацията направи няколко опита да се свържи с него по телефона, включително и аз. Той не отговори. В крайна сметка, ние сме принудени да вземем решението, че той няма да вземе участие в финала. За съжаление, по този начин той не предава само формата, каузата, екипа и всички, които сме тук, по-още, че той предава своя партньор, човека, който иска да играе играта до последно, а именно Силвия. Тя е до мен в момента. Не искам да влизаме в подробности, просто искам да я попитам как се чувства в момента и какво мисли по въпроса. Така, това какво е направил Жоро е негов избор. Всеки ежедневно прави избори, които водят до определени последствия. Той е избрал избора да не дойде сега и за съжаление той ще се лиши от удоволствието да бъде на финала. Аз избирам да бъда тук и да играя. И ще дам всичко от себе си да спечеля тази битка и да съм, как да кажа, достойно показала през цялото време, дали с него, дали без него, че съм най-силната и добра жена и да спечеля максимум. Това е което може да кажа. Аплодисменти за Силвия. Въпреки всичко, аз искам да кажа, че той се представи достойно и заслужаваше своето място относно това, което показа в игрите. Но играта не е само състезание. В крайна сметка ние сме се събрали обединени от една кауза, важна кауза. Спорта и спасението на българската роза. Човека, който стигна до финалите, а именно Стратимир, редом до Боби и Георги в битката, е човека, който трябва да заеме мястото му, ако разбира се той и тя са съгласни на този вариант. Сега ще дам думата на Стратимир, за да каже той какво мисли и дали е съгласен, а след това и на Силвия. По самата случка не искам да казвам нищо, но иначе за самата битка съм готов. Така че дошъл съм тук да играя. Като има нужда някой от мене, ще играе. Браво! Силвия, все пак не е негово решението, не е и наше. Решението е твое, защото ти си човека, който е тук на финала. Твоето решение какво е? Стратимир показа наистина, че е изключителен атлет за тази една седмица. Имахме и възможността за тази една седмица да имаме и комуникация извън арената и за мен ще бъде удоволствие и чест да застана с този атлет рамо до рамо и да спечелим максимум. Нямам коментар, хора, защото аз се втрещих вчера, когато разбрах какво се е случило. И после вече като нямаше и никакво обяснение, нали, едно извинявай или нещо. Да, аз останах шокиран. Аз също останах шокиран, защото в крайна сметка той се върна. Да. И аз силно се надявах, влизайки и появявайки се, просто да каже, пичо, аз греших, защото това е супер мъжко. Призная си грешката, няма безгрешен човек. И си мислих, че застава редом с нас, редом ние до него и отиваме да се бием. Може би Георги, може би емоцията му е дошла в повече. Вероятно, той много се влагаше, много гореше в това и може би просто е прегорял и за това се случи така. Не искам да го обвинявам, на негово място не бих постъпила така. Те бяха моя фаворит от първия ден, аз казах, че те ще спечелят. Сами е малко неприятно, че не го виждам, но в крайна сметка нищо не се е случва случайно.
Това се случва, за да си вземем всички поука, да си вземе кой каквото има от ситуацията. И Тими да получи втори шанс, може би той има повече нужда от тая емоция. Нищо не е случайно. Силвия си има един прекрасен партньор, ще си изиграят игрите. Не смятам, че е дошла тук с ясната нагласа да печели максимал точно с Георги. Така че, в крайна сметка, продължаваме да играем, да се забавляваме, да сме в една пак прекрасна компания, да работим с екипа на максимал и да свършим това, за което сме дошли. Намираме се на първата от битките в финала. Ровът на максимал. Теглихме чоп, всичко е ясно. Тъй като трасето все пак е на една идея неравномерно и неправилно от двете страни, всяка от дамите ще стартира и от едната, и от другата страна по два пъти. Теглихме чоп за старт и чопът определи Дени да бъде от мое дясно, а Силвия от мое ляво. Играта е ясна. При сигнал от мен те трябва да скочат в рова и да се опитат първи да преминат през целия ров и да ударят камбаната в края му. Разбира се, в един момент те ще се срещнат. Когато това се случи, те имат право да използват всичко без удари с юмруци, лакти, глава, коляно или ритник. Една истинска битка и борба. Готови ли сте, момичета? Старт! Дени взе предина. Дай! Мале, какъв сблъсък! Точно така! Точно така! Боже Господи! Натанка, натанка! Точно така! И давай да става! Прекара. И давай да тръгва! И давай! Дърпай я! Хей! Уникални! Готови сме, момичета! Давай! Старт! Нишко, нишко! Се, пазете се, надявам се до края на играта всичко да бъде наред. Момичета, готови след... Няма да броя. Давай! Можеш да издържаш. We'll be right back.
спокойно, спокойно! Браво, Дени! Силвия, по принцип. Тук е по-дълбоко. Добре ли си? Доктор Боби имаш ли нужда? Силвия, добре ли си? Да не губим време! 2-1! Като точки! Дай, Дени! Старт! Последен кръг. Бахте мазонката. Браво, браво. Много добре. Каквото и да кажа е абсолютно излишно. Момчета, вие сте много по-едри като килограми. Моля ви се, мислете и за здравето си. Готови ли сте? Старт! И готови сме след 3, 2, 1, старт! Бързи, бързи, бързи! Браво! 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 Добре, си я чичино! Резултатът до тук, общия е 5 на 1 точки. 5 на 1 точки за отбора на Стратимир и Силвия. Готови след. Старт! Айде, Пеко! Газ, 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 газ! Бобър, стига, стига, стига! Добре, стига, стига! Добре, стига, стига! Добре, стига, стига! Добре, стига! И другата! И другата! Ау! Резултата е 6 на 1 като точки и сме готови след... Старт! Бързо, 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 бързо! Сега... Боби! И така резултатът след първия сблъсък е 7 на 1 точки в полза на Силвия и Стратимир. Продължаваме след малко. Победите ли? Разбира се. Дарахме всичко цели си, дарахме се на Макс и затова и според мен спечелих. Най-голямото ми притеснение беше след тяхните битки, ние как ще изглеждаме. Иначе бях сигурен, че ще взема точка. Те е много добър противник, просто такъв тип игра. По-бърз съм, по-силен съм. Имаме много хубав старт, 7 на 1. По моите изчисления ни трябват още 2 точки, за да имаме победата. Близо сме. Да. Близо до финал. Дойде и последната битка в този сезон на Максимал. Реванш за българската роза. Предишната игра, безапелационна победа за Силвия и Стратимир. Те повеждат в резултата. Сега всичко е в техни ръце. Те могат да затвърдят своята победа с тази игра и да приключат състезанието. От друга страна, вие можете да се върнете в играта. Раздайте се, аз останах без глас, защото показвате изключителни качества. Теглихме чоп
и първи на трасето ще преминат жените. Всичко или нищо. Сега се решава победата в Максимо. Силвия и Дени са на трасето. Общата му дължина е около 90 метра, но има много препятствия. Има телена мрежа, под която трябва да лазят. Има пирамида от варели, върху която трябва да преминават. Има и два рова с спомагателни въжета. Всичко е ясно. Битката на Паунсбет Арена. Няма да губя времето ви. Давам старт на играта. Сега! Абсолютно еднакви, даже Дени има малка предина. Силвия влиза. Сега пробва. Браво, Силвия. Атка, дръж темпо просто. Много, много тежко изпитание е това. 90 метра трасе, което е с различни компоненти, които... Дени е изключително изтощен, но не се предава. Да аплодираме момичетата! Давай, Силвен! Давай, Силвен! Лошо ми бе! Дръж темпо! Искам да ми дадете водичка, да имам тук. Браво, много добро изказвам. Край! Глътни вода, за да... Дишай само. Не ми успокоя. Добре, бе, спокойно. Чакай само, не надолу си глътвете. Не, всичко ми се върти. Чакай, стой. Това беше. Дай всичко от себе си. Не сме казали, че се откажеш. Казваме, че даде абсолютно всичко от себе си и се представи повече от достойно. Представи се великолепно, героично, така както мечтаеше да се представиш. Ако сега Стратимир вземе тази гонитба, реално ще вземат и победата в Максимал Ревенч, реванш за българската роза. Пожелавам успех и на двете двойки. Съберете се, играйте за каквото искате. Играйте със сърце. Нека ги аплодираме. След 3, 2, 1, старт! Това е финалът на Максимо. Стратимир е доста, доста бърз. Боби е проба. Стратимир е на барелите. Скача отгоре. Боби е клъп назад него. Дали ще го догони в проба?
Да! И това е краят! Това е краят! Паси машината, бе! Това е краят на състезанието! Паси машината! Браво, мен! Горд съм, че играя с тебе на финал. И аз, брат, това, което казвам, това, което казвам на бъдените, аз нямаш да мога го направя. От сега ти казвам. Човече, страшно. Ей, че тек си има играта. Ето такива трябва да бъдат победителите. Ето такива. Изтощени, щастливи. Победата. За какво друго сме дошли? Така е. Изморихме се, дарахме всичко и затова и получихме победата. Смятам, че наистина дарахме и сърце, и кръв, и въздух, и душа на арената. И затова и победата взе при нас. Бяхме по-добрите. Да. И спечелихме. За мен Максимум Ревенч е най-вече едно сплотяване. Аз най-голямото нещо, което тук може би спечелих, са приятелствата и връзките, които направих тук. Едно буквално заради... То, факта, че се бъхтиш толкова яко, заедно с други хора, то това те сближава. Много повече от много други дейности. И накрая, нали, вечерта танцуваме, пи, и на следващия ден пак. Така че това спечелване на мен е най-голямото. Максимал ще опиша като една много пъстра, цветна емоция, която те изпълва до такъв начин, такъв адреналин ти дава. Карате да се смееш, карате да изпитваш страх, да изпитваш неувереност, да изпитваш удовлетворение. И всички хубави качества на това да си сред едни хора, които са толкова добри, всеки в неговата си сфера и всеки е дошъл тук с идеята да даде, а не да вземе. Наистина показахме тук всеки един от нас, който е влезнал, че е дошъл да даде пример, да помогнем на една кауза и наистина да се спотим като българи и да покажем, че сме наистина едно изключително общество, както с по-млади, така и с по-възрастни. Аз отказах втората по възраст тук, което е супер странно. И искам наистина хората да виждат едни млади, успели хора, които дават пример не само на децата си и на всички, че с упоритост и работа и с добър пример стигаш наистина до успеха. Белослава е моята дъщеря, която последните два дни наистина ги посветих на нея, вътрешно си мислих през цялото време за нея. Дори сега, като я видях на арената, просто я гушнах и си казах, искам да ходя при нея, вече стига с тия битки. Надявам се наистина след време, когато го гледа това нещо и да каже, вау, мамо, ти си много силна, искам да бъда като теб. Браво, мачо! Вървея с теб, разбираш ли? Ей, хора, много съм доволна. Аз това преживяване да си го бях пожелала, нямаше да стане. Аз съм горда със себе си най-вече, защото застанах сама срещу себе си и си пробвах не на макс качествата, на предела на абсолютно всичко. Това беше нещо, което аз не мога да го опиша, то трябва да се изживее. И за мен беше най-голяма чест да застана. За мен това е най-силната жена тук в сезона. В смисъл, много е тегава хора. Смяташ, че аз се притеснявам даже на тази последната игра с гонката, ако Силвия тръгне и тя ще ме фане. Те са уникални, заслужават победата, просто абсолютно. Шапка им свалям. Това са истинските победители, хората, които трябва да дават пример за спорт, за кауза, воля, сила. Ето такива хора трябват на България. Хора, този формат е уникален. Струва си да влезе, защото е уникално изживяване. Ако вие се чувствате приключенци и искате да тествате себе си, искате някакъв реванш или искате да почувствате сила, прилив, енергия, това е мястото. Не съжалявам, че влязох, защото тук намерих всичко, за което съм дошъл. Намерих усмихнати хора, намерих страхотни игри, адреналин, зрелище. Максимал. Аз излизам от формат, който няма нищо общо с тука. Аз, ако трябва да си сложа ръка на сърцето, също го подцених. Не мислех, че ще е толкова трудно. Аз искам просто да кажем поздравления към целия екип. Абсолютно. Към цялото предаване. За мен е огромна чест, че аз бях част от този формат. И просто искам да кажа на всички хора, не го подценявайте, защото ще ви изяде главите. Ето, че дойде и
заключителната част. Момента, в който ще закрием сезона Maximal Revenge, реванш за българската роза. И ще наградим с сърцата си и с любовта си нашите участници. Смятам, че постигнахме това, заради което дойдохме. Смятам, че показахме изключителен дух. Вдъхновихме децата си. Научихме ги на желание за победа, на уважение към противника и любов към спорта. Смятам, че разказахме една история, която те първа предстои да бъде разказвана и която ще бъде с категорична победа за розата. Тук до мен е моят приятел, съпродуцент, домакин и истински човек Влади. Влади, благодаря ти за това, че даде своите арени и своя дом на нас, разказа историите и вдъхнови всички нас да преследваме тази мечта, а именно най-българският символ отново да бъде на върха, там където му е мястото. Аплодисменти за Влади! Браво! Кажи, ако искаш няколко думи и да пристъпим. Много се вълнувам. Благодаря. Всички вие сте истински шампиони и доказахте, че заедно можем да постигнем и да върнем достоинството на хората, на малките семейни розопроизводители по градините, да им покажем, че те не са сами. Ще покажем, че ние няма да спрем. От този формат мисля, че всички си тръгваме като приятели и като хора, които тепърва ще работим. Всеки един от вас е посланник на най-големия символ на България, именно българската роза. Няма да спрем, докато тя не се върне там, където е мястото, на върха, като най-качественото масло, да си се върне отново в розата. И докато всички, които са в бранша, малките розопроизводители, малките български розоварни, не са абсолютно независими и спасени от изчезване. Така че нашата цел е много голяма и аз вече съм ви приел като много близки хора и приятели и смятам, че заедно ние няма да допуснем да направим крачка назад, а само напред ще вървам. И с вас. Благодаря ви. Дойде време да извикам при себе си победителите в Maximal реванш за българската роза. Мъжът и жената, които достигнаха до финалът и спечелиха играта. Стратимир и Силвия, елате при мен. За вас сега ще разпишем чека, символичната сума, която ще получите от нас като победители. Той се връчва на Силвия и Стратимир. Освен победители в първото българско онлайн реалити за битки, приключения и история, от днес вие сте и посланници на най-позитивният символ на България – нашата маслодайна роза. Благодарим ви за спортсменската игра и за силния дух. Влади, давам чека в твоите ръце да им го връчиш. Yeah!